Всичко, от което имате нужда, за да изкарвате пари, за да не ходите на работа, за да сте си сами шефове на себе си и да си сбъднете всичките мечти, сега ще ви кажа, останете в това видео и ще разберете как. Първото нещо е, разбира се, образованието. Второто нещо е един голям, хубав 6-цифрен funded акаунт. Или казано с други думи, трябва ви $100 000 акаунт, плюс това да знаете какво правите. Ванко трейдинг с включване едно полезно видео за вас. Ако искате, останете до края да го изгледате, за да видите как търгувам аз. И ако имате желание да се включите, мога да ви науча да правите вие абсолютно същото нещо. Ако искате да напуснете сегашната си работа и да се отдадете на този занаят, аз мисля, че съм вашият човек. Днес търгуваме евро-долар. Както виждате, днес имаме голям хубав uptrend канал. Когато вчера или преди ден направихме едно много хубаво движение, което пуснах в моята група, което движение беше с риск едва 19 пипа за цели 120 пипа печалба, която се осъществи. В момента днес съм пуснал абсолютно същата сделка. Няколко дни по-късно се отбиваме отново от нашият канал. Всичко това е съчетано с много новини, които днес пуснаха в икономическият календар, който трябва да следите преди да пускате своите сделки, тъй като това е фундаментален анализ, това е технически анализ. Ние съчетаваме технически анализ с фундаментален анализ и си правим общата картинка на пазара. Защото тук в Uptrend ние търсим само покупки. Ние тук не търсим продажби. Ключовото нещо в трейдинга, за да сте успешни и за да печелите, е винаги да имате перфектен вход. Ако вие купите по средата на канала, шансът ви да отидете горе и долу е точно 50%. Докато вие изчакате този правилен момент да купите на дъната на канала, вие ще имате много големи движения, вие ще имате много голяма сигурност да спечелите. Всичко това може да разберете в моето обучение, което предлагам, заедно с един funded акаунт. Може да си напуснете спокойно работата и да си изкарвате пари, даже повече от вашия шеф. Така че, ако имате желание да се научите, мисля, че аз съм вашия човек, може да се свържете с мен, ще ви обясня абсолютно всичко как се прави, програми, стратегии. Трябва ви единствено една стратегия и funded акаунт. Това е всичко, което имате нужда. Това беше за днеска. Ванко трейдинг. Надявам се да съм ви бил полезен малко от малко. Ако имате въпроси, може да ми пишете или тук в коментарите. Ще се радвам да ви отговоря. Чао, чао!